всички, и здравейте на всички, аз съм Иво и днес ще играем отново Case Clicker, само че днес съм ви приготвил много скромни 10 евро, защото съм изключително уморен и не ми се снима, но пак го правя заради вас. Имам 5 кейса, 4 кейса, заедно с това стават 5. Да видим какво ще се падне тук. Миналия път помните какво се падна. Уникално просто. 44 долара струваше. Дано това да струва нещо. 1,7, добре. Да отворим този кейс. Да видим той колко струва. Какво ще се падне от него? Нищо хубаво. Да видим от хрома кейса какво ще се падне. Отново нищо. Да видим от този кейс какво ще се падне. Още един кейс. Да, това ще е много скучно видео. Но просто изобщо не ми се снима днес. Поне това е 1,30. Чакайте малко. Не. Чакайте. Искам да видя нещо. Аха. Това е 1,7. Това е 3,22. Аре, тя ще продам. Да видим какъв кейс ще се падне тук. Vanguard. Чакайте да събера за 2 кейса. Winter Offensive Case и нещо ми даде за 30 цента. Чакайте да събера 5 долара. Чакайте, толкова не се падне нещо. Добре. Отварям първо Vanguard кейса, защото е по-тъп. Това май струва нещо. Да, 2,25. Пребирам си го. Сега ще събера 30 цента набързо. Отварям следния кейс за този клип. Това май ми се пада за първи път. Да. И това ще бъде за този пак опенинг, за този кейс опенинг. Ако клипът ви е харесал, дайте лайк. Вижте, 2900 съм изхарчил. Ако клипът ви е харесал, дайте лайк и положителен вот за клипа. Аз бях Иво, до нови срещи. Чао!